Здравейте! Вече с пълна сила тече предизборната кампания за 9 юни, когато ще се осъществят както предсрочните парламентарни избори, така и европейските. До избори формат 2 в 1 се стигна след провала на преговорите между бившия министър-председател от Продължаваме промяната за демократична България Николай Денков и Мария Габриел. На власт сега е първото служебно правителство след конституционните промени, които казват, че министър-председател може да бъде както председателят на Българската народна банка, така и на Сметната палата, на парламента, омбудсмана или някой от техните заместници. Така се стигна до решението министър-председател да бъде Димитър Главчев. Какви са предизборните настроения и прогнози, предстои да разберем. Ще гласувате ли на предстоящите парламентарни европейски избори? Да, планирам да гласувам. Да, ще гласувам. Да, ще гласувам. Да. Съм пропускала гласуване. Разбира се, смятам, че всеки гражданин трябва да даде своето мнение за това как да изглежда България. Добре, а смятате ли, че избирателната активност ще бъде много висока? Ще бъде ли по-ниска от миналия път? Ами, честно казано, зависи от много обстоятелства. Мисля, че хората все пак искат промяна и биха гласували повече. Сигурно същата. Но аз апелирам всички да отидат да гласуват, защото от тяхния глас зависи управлението. А оптимист ли сте? Ще има ли правителство или следва нова поредица от избори? При всички положения нова поредица. Малко съм обнадеждена. В смисъл такъв от последните неща и мисля, че ще стигнат до консенсус. Мисля, че ако първите наберат повече гласове, спокойно може да има стабилност и да се върне това време, което бяхме абсолютно спокойни и не мислихме за толкова скандали и за такива чудеса. Надявам се партиите в някакъв смисъл да направят добра кампания, за да могат да предизвикат по-голям интерес и се надявам вашите колеги от медиите да могат да покажат интересни теми, свързани с европейското ежедневие, за да могат пък да накарат всеки един от нас, избирателите, да отиде и да посегне също към избирателните урни за Европейския съюз. Оптимист ли сте за съставянето на правителство или не сте? Честно казано не, просто защото твърде много тоновете бяха в дисонансен вариант в края на предшестващия мандат. Дано моята прогноза да не е вярна и дано да има България правителство, защото е много важно България да има редовен кабинет, а не служебно правителство. Политическите партии трябва да носят отговорност, защото те за това са избрани и за това са в Народното събрание на България, да могат да носят отговорност и да представляват българския народ по най-добрия начин. Съществена промяна ще има в резултат първо на спадащата подкрепа, избирателна активност от една страна и от друга появата на нови политически субекти, които виждаме. Обединението всъщност на Мая Манолова и госпожа Ваня Григорова, тъй като това е новия политически субект, който се появява на сцената. Другия фактически е на Вили Лилков, което там може да има съответно някакво откъсване от Продължаваме промяната демократична България. Ще успее ли някой от тези два нови проекта да влезе в парламента? Това зависи съответно от предизборната кампания и от друга страна дали субекта на госпожа Ваня Григорова може да бъде побутнат деликатно от президента, тъй като президента е много силен в това отношение да дава тласък на нови политически субекти, така че може и да видим нещо интересно в хода на предизборната кампания. А ще има ли някаква промяна от гледна точка на компроматите, които наскоро видяха медийно внимание, свързани с Продължаваме промяната, и ще има ли възход Възраждане? Компроматите не са спирали, ако трябва да бъдем честни, още от март месец, съответно при коалиционните преговори и така нататък. Ние сме в предизборна кампания от март месец, така че по-скоро можем да си говорим не дали компроматите ще продължат, ами какво точно ще излезе в хода на предизборната кампания, защото видяхме казуса с главния секретар на МВР, който е ключов, нали, по отношение на изборите. Оттам насетне да видим ударите, които Продължаваме промяната, защото така както се вижда в момента, всички сме срещу Продължаваме промяната. Имам предвид от страна на всички политически партии. Възход на Възраждане определено ще има от гледна точка на подкрепата, която останалите политически партии няма да получат и разочарованието, което има, защото Продължаваме промяната демократична България, ГЕРБ и ДПС с стратегическия въпрос за промени в Конституцията, малко се така
не взеха много добро решение от гледна точка на запазване на техния партиен живот. В случая на Продължаваме промяната и ДБ. А ще успее ли партия като Има такъв народ, която на миналите избори успя с много малка разлика да влезе в парламента, да повтори това? Ами това зависи всъщност и от избирателната активност и от бариерата, защото при по-ниска избирателна активност виждаме, че Има такъв народ, могат да влязат и с 115 хиляди гласа. Така че да не забравяме, че назад в годините една от политическите, от парламентарните групи през 2014 година имаше гласове почти равни на тези "не подкрепям никого", така че и невалидните бюлетини, така че си имаме някакви действия в тая посока, но Има такъв народ определено с така стихийен политически субект, който се появява в конкретните моменти, където се събира своята електорална подкрепа в последните дни от кампанията, и това малко трудно може да бъде прогнозируемо, защото Има такъв народ не се очертаваше да влязат в 49-я парламент, ако си спомняме социологията. Ще бъде ли висока обаче избирателната активност в сравнение с предишните избори или ще е същата? Ами опита е съчетаването на двата избора, европейските парламентарни избори, да бъде по-висока избирателната активност, създавайки някакъв политически залог, но трябва да кажем, че по същество няма такъв политически залог. Защото разговора, който тече, и това, което стана ясно в хода на коалиционните преговори, че какви са приоритетите за управление. Ние нямаме такива приоритети, освен стратегическите еврозона Шенген. Става въпрос за оперативния въпрос по отношение на регулаторите. Всъщност не беше добре обяснено политически защо правителството се разпадна и защо не можаха да постигнат консенсус по отношение на регулаторите. Това е големия въпрос, който ще седи в хода на кампанията и който ще седи на ход в 50-то Народно събрание. А сега консенсус ще има ли? Ще има ли правителство? А правителство предстои след 9 юни да видим какво ще бъде разпределението на електоралната тежест и тогава по какъв начин, както се казва, ще се извиват ръце. Но това е според мен грешката в голяма степен на протестните партии от 21 година и съответно от 22 година, че те не използваха тежестта на улицата и натиска, който се проявяваше от улицата, както се казва от протестите, съответно за да направят някакви промени и реформи. Ние в момента не се вижда такава енергия, обществената енергия е разпиляна и всъщност ние в момента ще нагледаме така на упоручаването допълнително на промяната и влизането в безпринципни коалиции. Да разбирам, че сте по-скоро негативно настроен, отколкото оптимистично. Тук не става въпрос позитивно-негативно, тук става въпрос аналитично, какво се вижда в ситуацията. И другото, което е, че правителство е големия въпрос каква ще бъде от една страна електоралната тежест на парламентарните групи, а от друга страна до каква степен ще се постигне това мнозинство за избор на регулатори, или да се запази ситуацията в момента, или да се поднови, което малко, така да кажем, предвид съответно оставката на председателя на Народното събрание, в някаква степен беше сигнал и знак, че има съответно някакво евентуално мнозинство в следващото Народно събрание, всички срещу ГЕРБ и ДПС. Но това предстои да видим. Двата блока са ясни. ГЕРБ и ДПС, и от друга страна опита за промяна. Добре, много ви благодаря за участието. И аз благодаря.